Нормално, нали? На нормал няма нищо. По-директно Idle 2. Да, на нормал виж няма. Директно Idle 2. Просто преди да го каснеш Idle 1, за да свали оборотите на гуверньора и вече като го каснеш долу е като. На 2. Да. На едно просто за... Отвързано става. Става. И то без ръце. Без ръце. Не той, го е. Няма нищо в ръцете. Стига да е. Няма нищо в ръцете. Да, го направлява. Какво става, брат? Десен тия модел. Става просто, че след като съм направил аз настройките, нали,